Не само да тествам моите гениални, невероятни, страхотни, фантастични, брилянтни, магически умения в кухнята. След 20 минутно обяснение, за коя торта сме яле. Тази семка ти ли я сложи тук? Гледайте. Гледайте какъв професионализъм. Всички знаем колко съм добър в готвенето. Кое каквото яло, яло. Така, значи. Също така, добър пример е и това видео. Точно 23 грама, 22. Абе, плюс минус 1 грам. Не е в мен е проблема. Защото, както виждате, аз... Оф, що сложих ли цели яйца? И нямаше никаква ванилия, освен на прах. Както и това видео. Добре, 2 мл. Тоест, накратко на ухо. На ухо, не на око. Изсипваме го това. Отколкото по-високо, толкова по-добре. Но съм най-добър в правенето на целувки. Чай, ти забавих да паркам. Нещо няма да държи много май. Окей, ами импровизация номер 170 и... Неха 30 минути. И в момента отваряме да видим какво е. Какво е това? Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички, добре дошли на Петец с Зарко. Днес, 3 години по-късно, отново ще правим целувки, но този път няма да са просто целувки, а ще направим цяла торта от целувка. Голяма. Която се нарича Павлова. Сори, че спирам така видеото, но едно птиченце ми каза, че не сте се абонирали. Ако е така, ще ви оставя 5 секунди, в които да го направим. Окей, готови сме? Нека продължим с видеото. А именно за тази рецепта ще ни трябват следните продукти. Сметана, царевично нишесте, 6 яйца, пудра захар, ванилов екстракт, ягоди и боровинки. Само че единствено и само това знам. Така че нека гледаме как да направим тази торта. Hey everyone, it's Natasha of Natasha's Kitchen. Здравейте, Наташа. Чакай малко. Какво беше това устройство, хора? Видяхте ли това? Какво е това? Аз що го нямам? Мега яко. О, почна са 6 яйца. Готови сме. 6 яйца. Между другото... О, Боже Господи, всеки път го правя. Сигурно си мислите... Това беше много забавно. Доста добре си го изиграл. Не съм го изиграл. Най-тъжното е, че аз все още забравям. Да започнах да ви говоря всъщност откъде ми дойде идеята за да направя това видео. Не само да тествам моите гениални, невероятни, страхотни, фантастични, брилянтни, магически умения в кухнята. Идеята ми дойде от това, че наскоро с Йоана бях... Наскоро? Преди колко време? Преди една година открихме именно тази торта, наречена Павлова. Само че ние не знаехме, че се казва торта Павлова. И я открихме в квартално заведение, буквално. Та, хора, това нещо не можем да го намерим никъде другаде. Никъде! И затова, наскоро отново отидахме в това заведение. Познайте какво стана? Влязахме с огромния ентусиазъм, че даже щяхме да поръчаме цялата торта. И ни казаха, че те не я правят от именно тази една година, от последния път, където сме отишли. След 20 минутно обяснение за коя торта сме яле, и след като ни казаха за някаква друга, която не беше същата, открихме, че именно тя се казва торта Павлова. Освен днес, че ще тествам моите невероятни, брилянтни умения в кухнята, аз ще направя именно за мен и Йоана тази торта и за всички вас, бе. Защото не сме само ни тук. Нали знаете? Ние сме фемили. Now with the mixer on, gradually add 1.5 cups of sugar. 1.5 cups of sugar. Благодаря ти. Тук имаме 250, значи... Що го измерих? Това нещо как ни фъркна. Добре.
Изглежда доста добре, не е като предишния път. Май. Окей. Това е моя лаптоп. Това никой не го знае. Всъщност, аз Майва подведах, защото аз написах една втора, а то е едно и една втора. 200, 300. Тук имаме 250. Няма да стигна за това сега. Тейблспун от лимон. Добре, че имам нарязан. Това. Тая семка ти ли да сложи тук? Не, ти. Аз? Да. Ти на мен си позволяваш по този начин да говориш. Аз шефът в кухнята. Да. Ами уволнена си. Не, бебе, това е... И ванилия. Само за професионалистия тая ванилия. Който знае, знае. Аз обожавам ванилия. За първи път ще използвам царевичко неща и просто не съм готов да дам моята действено. Сигурен ли си, че така се прави? Едно. Две. Какво каза? Какво е това? Не. Така. След 5 минутно търсене намерих човек, който буквално иска да направи каквото аз искам да направя. Една огромна целувка. Гледайте. Гледайте какъв професионализъм, бе. Ма този човек ми е конкуренция, бе. Взимаме си хартията. Така. Ще стигаме 100 000... изчерпи. Ото наистина залеп... А. I'd say maybe 2 spatula fulls of this meringue on top of the baking paper because I just want to kind of get the circle shape nice and neat before we add the rest of the meringue. So, ма той има шпатула, аз нямам шпатула. Какво ще правя сега? Моля ти се. Искаш ли аз да го направя? Боже мой! О, майко ми. Ето го. Просто работим с това, което имаме. А вече почваме с това да сипваме. Абсолютно. Чакайте, дам и четвъртата лъжичка. Чакай, не ти дай ми ти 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 ти. Това ще е най-вкусната торта, Павлова, от сега ти казвам. Гарантирам! Залагам си кариерата на най-добрия готвач в BG YouTube, окей? Разбирате ли колко съм сигурен в това нещо? Това се реже едитър, ако случайно не стане. Един час! Човек, аз нямам един час! Докато чакаме тортата Павлова, защото в крайна сметка се сложих, исках да ви споделя за един от продуктите на Jim Beam. Това е един от любимите ми протеини. Ако искате, може да си поръчате протеини, добавки, мултивитамини, които всеки един човек трябва да пие, така че пробвайте ги. И също така, доколкото знам, Йоана има мултивитамини, които са под формата на желирани бомбони. Така че... Да, освен че са вкусни, тук може да намерите точните количества минерали и витамини, които трябва да приемате всеки един ден. Та, ако искате, може да влезете в сайта на Jim Beam, да видите здравословните им храни, любимата ми добавка, азотния бустер, Тор и да използвате код RIVE5, за да получите 5% отстъпка. Та, да, ще се видим, когато е време за... Славата на сметаната. Или сос отгоре. We're ready to whip up the cream. This is really, really easy. We're going to add some heavy cream to a large mixing bowl. So you want to make sure that your cream is completely chilled because it's going to whip up better. Now, I don't add sugar to my whipped cream. Той не добавил шугар. Брате, Павлова не е ли българска торта? Руска. Четах. Добавяме... Сигурен ли си, че няма още? Май не. Много ме дебил просто.
Човек! Това за още една торта. След 3 минути по-късно. Искате ли? So my pavlova has cooled down and it did collapse. Изстинала е. О, и нашата е изстинала вече. Дядовата ръкавичка. Мале, мале. Добре. По принцип, мисля, че it did collapse in like on the top, which is completely fine. Казва, че отгоре се е счупил, което е напълно нормално. Да видим ли какво има вътре. Ето. Благодаря. Огромна целувка. Просто страхотно. А ние ще ядем от тавата направо. Що? Защото ти върху нея... Добре, къде да я сложа? Може ли от тук? Да. Да, те нямат проблем хората, да. И сега малко боровинки, защото все пак тая торта трябва да е хелти, нали? Какво мислите? Това е успешен епизод на Зарко Готвиле. Добре, нарязах тортата и мисля, че е време да поканя Йоана. Хайде! Търпение да ям! Отвътре леко too much е маршмелото, но мисля, че е окей. Okay. Много е вкусно. Да. Обаче прекалих с маршмелото, мисля, че. Ами те хората не случайно ги правят на малки тортички. Да, ма ние тук малко не познаваме. Заповядайте, това е за вас. Какво е харесало ви, отхаресате видеото. Помогнете ми да стигнем до 100 000 абонати. Ако искате, гледайте още видеа и също така, ако искате, може да видите едно от видеата, които наскоро беше качено в канала на Studio Queens. Долу ще има линк в описанието към него. Мале, ние направихме целувка и аз не ви дадах целувка на вас! Мале, чакай!